Здравейте, Дримари, тези от вас, които ме познават, аз съм Ивана и днес ще ви покажа какво си купих за дома от IKEA. Предупреждавам ви, че днешното видео може да е малко по-дълго, защото си взех доста неща, така че си сипете чаша чай, вземете си нещо за хапване и се настанете удобно, защото започваме. Взела съм много неща, като само едно от тях е мебел. Всъщност това е една етажерка, която ми трябваше, за да организирам козметиката си. Всичко останало е свързано с организацията на зимния ми гардероб, тъй като в момента гардероба ми е ето така, зимни, летни дрехи, всичко заедно, нищо не е подредено. Това нещо страшно много ме напряга и искам да го внеса малко ред, като отделя летните дрехи и ги прибера отделно. Затова взех определени неща, но ще ви ги покажа малко по-късно, тъй като те са от по-големите и ще започнат по-малките. Също така съм взела и различни аксесуари, които ни трябваха за вкъщи, някакви съвсем наистина древни неща, но просто необходими, така че се надявам това видео да ви хареса. Преди да започнем с видеото, не забравяйте да се абонирате за канала ми и за моя Instagram, ще го оставя ето тук, където съм активна всеки ден. Така, започваме с първите неща. Ще започна първо с ето тази стъклена кана, която е от огнеопорно стъкло и вътре има ето тази цетка, не знам дали може да видите добре. Тази кана ни беше супер необходима, тъй като вкъщи пием чай всеки ден. Буквално сутринта ставам и пускам гореща вода за чай и просто нямаш къде да си разтварям чая, слагах го в различни съдове, тенджерки, такива малки, как се казват, като канчета, но никога не ми беше удобно. Този чайник ми е перфектен, защото в него билките или чаят, в момента съм сложила зелен чай, са отделени от водата и мога да се наливам и изглежда много добре. Според мен е чудесно допълнение за зимата, особено като мен обичате да пиете чай. Аз пия по няколко пъти на ден, така че за мен беше задължителна покупка и беше някъде около 16 лева, което го прави много достъпен. Аз лично не намерих други подобни, които да изглеждат толкова добре и да са толкова големи на тази цена. Имаше и по-малък, ако този ви е прекалено голям, но тъй като аз пия много чай, този ми е перфектен. Продължаваме с един фенер, който се използва за поставяне на чайна свещ. Той се отваря с стъклени вратички и ето тук вътре се поставя чайната свещ. Този фенер съм го взела за украса, тъй като предстоят коледните празници и искам малко по-малко да събера неща, с които да украся вкъщи. Това вероятно ще седи тук зад мен, където виждате картините, но все още не съм решила, така че му предстои да му бъде избрано място, но за сметка на това мисля, че е много красив. Доколкото си спомням, го имаше и в черно, и в червено. Като цяло IKEA се оказа, че се изкарали коледните декорации. Имаше страшно много неща, но ние вече бяхме напазарували всичко останало и накрая пред касите бяха коледните украси, така че нищо друго не съм си взела за Коледа, но тепърво предстои да се подготвям, така че очаквайте скоро и коледен хол. Така, като говорим за чайни свещи, си взех един такъв комплект, имаше в различни аромати, мисля, че 4 или 5 вида. Аз взех той с червени плодове, защото ми хареса най-много как мирише. Всъщност и самите свещички вътре са червени и има 30 броя. Аз вече съм извадила няколко, затова изглежда така. И да, ухаят не много силно, разбира се, супер слабо, но все пак се усеща някакъв лек аромат. Като цяло предпочитам тези в чашки, които се продават. Мисля, че са същите аромати и следващия път ще си взема от тях. Продължаваме с нещо практично за кухнята, което си купуваме между другото за втори път. Минали път, когато си купувахме неща от IKEA, бяхме взели много неща и част от нещата носих в ръка. Когато се прибрах вкъщи, се оказа, че точно тези солничка и пиперничка, как се казва второто? Абе, солнички за сол и пипер, всъщност отгоре пише S&P. Си ги бях купила още тогава, но вкъщи, когато се прибрахме, ги нямаше, затова се може отново да си ги купя. Много са ефтини, според мен са много сладки. Харесва ми, че техният дизайн е изчистен, метален и са маркирани по два начина, за да ги разпознавате. Първо, отдолу имат различен цвят капачка, ако мога така да нарека, и също така отгоре, както казах, има буквичките S за salt и P за pepper, така че няма как да объркате сол и пипера. Следващото нещо, което си взех, е този кош, който всъщност е свързан с организацията на гардероба ми. Той изглежда ето така, толкова голям е и е страшно дълбок. Според мен ще събере много неща вътре. Харесва ми, защото може да бъде използван по два начина, така и така всъщност, също може да го напълните, просто да е по-нисък. Вероятно с него ще слагам някакви пуловери и други неща, но още не съм решила. Планирам да заснема как точно си подреждам и организирам гардероба за зимата, така че ако искате да видите такова видео, оставете коментар отдолу и ако се съберат повече, ще го заснема за вас. Следващото нещо сигурно ще ви се стори много странно, но аз го искам още от първи момент, в който го видях. Това е именно тази дъска тип плод, която отдолу има ето тази част. Това нещо, когато се сложи върху някаква повърхност, може да се върти. Аз имам бар, който разделя кухнята и хола ни и бих искала на него да го сложа и тук да наредя различни подправки, за да може да ми бъде лесно, когато приготвям нещо, просто да го завъртя и да стигна до подходящата подправка.
Сега ми остава за задача да измисля в какво в такава кръгла форма, може би някакъв поднос или табла, както там се казва точно. Така че ми остава да намеря подходящ поднос и подходящи бурканчета, които са еднакви за всички подправки, за да мога така да си ги въртя. Това нещо може да го използвате както в шкаф, така и върху маса, върху пулата или където имате място в кухнята. Мисля, че може да го използвате и не само в кухнята всъщност. Може да си наредите гримовете тук и пак така да си ги въртите за по-лесен достъп. Като цяло доста ми харесва, много интересно и не беше скъпо, мисля, че беше 15 или 20 лева, не съм сигурна точно. Така, следващите две неща също са малко скучни. Една белачка, тъй като се оказа, че нямаме и все по-често ни трябва. И една кутия за съхранение, която е стъклена. Предния път си бях купила такъв комплект с кутии от IKEA, които са ми супер удобни. Оказа, че ги използвам доста често за съхранение на храна в хладилника. Но реших, че след като ги използвам толкова често, е време да инвестирам в нещо по-качествено и стъклено. Затова взех тази кутия. Има в различни размери, но мисля, че тя е чудесна, както за съхранение в хладилника, така и за приготвяне на разни неща. Мисля, че огнеупорна. Да, мисля, че огнеупорна, съдържа 1 литър. Има отделно и капаци, които се продават. Може да и купите дървен или пластмасов, който се залепва, който пасва плътно. И като цяло може да използвате и за сервиране, стига да ви допада дизайна и имах нужда от нещо такова и колкото и обикновено да изглежда, мисля, че е полезно. Продължаваме с две подложки за хранене. Много ми хареса дизайна и всъщност аз исках да си купи такъв килим, но Боби не го хареса, така че за момента ще се примиря само с подложките за хранене. Харесва ми, защото принтът е в черно и бяло, много изчистен, много е стилен и също така бих могла да ги използвам за снимки за блог. Знаете, че на мен винаги мозъка ми штрака и в тази посока, така че мисля, че са добро попадение. Изглеждат качествени и тъй като ние винаги използваме такива подложки за хранене, реших да взема още един комплект, за да можем да ги сменяме по-често. Следващото нещо, което взех, е тази дървена кашпа, която съм взела специално за моето алое. Той е в пластмасова кашпа, саксия в момента, която е супер грозна, но реших да сложа ето тук. Вътре си има специално ето такова пластмасово, което не позволява на самото дърво да се намокри, така че ще съм спокойна, че няма да се сипя тази дървена кашпа. Много ми харесва, мисля, че ще се върже с други останали неща, които съм взела за плота, където седи алоето, така че ще си отиват. Следващото нещо също е доста практично за кухнята. Това са именно пликове за замразяване или съхранение, като аз взех тези, които са по-малките, в които има от 1 литър 30 броя и от 400 мл отново 30 броя, т.е. общо 60 плика. Мисля, че беше около 3 лева тази опаковка, което за мен е супер, тъй като някои неща, като например последния път си купих много зелен боб, сготвих половината и не ми се искаше да изхвърлям другата половина, с която бях прекалила, затова я измих и исках да я замразя. Но нямаше в какво да замразя, замразих я в обикновен плик, който не се затваря отгоре, пак тези се затварят със специално затваряне, така че тогава ми хрумна идеята да си купя такива пликове и всеки път, когато ми останат различни плодове или зеленчуци, които не съм използвала на време, да си ги замразявам, а и също така мога да си правя различни заготовки за различни ястия, така че ако и ви имате проблема като мен и се чудите какво да правите цялата храна, която остава, тези пликове ще са ви от полза. Също така мисля, че може да ги използвате и за пренасяне на храна, не само за опаковане, така че ако си носите храна в офиса, може би ще ви бъдат полезни. А следващите две неща са много обикновени, а именно долен чаршаф за спалнята ни и две кълъвки за възглавниците, тъй като имаме две възглавници, които ги използваме само за украса. И те си нямаха подходяща кълъвка, затова взех такива най-обикновени, които не са част от никакъв комплект. И един чаршаф с ластик, такива са ни най-удобни. В повече случаи, когато купуваме комплекти за спане, те никога нямат долен чаршаф, така че винаги си ги купувам отделно и си ги подбирам в различни цветове, така че този ще отива на един от другите ни комплекти. Следващото нещо, което избрах, е една рамка за снимка или картина, а именно ето тази бяла рамка, беше супер ефтина. Разбира се, това тук не е стъкло, пластмаса е. Но за мен това е перфектно, защото тук на тази табло отгоре, която е над леглото ми, искам да наредя различни наши снимки и различни цитати и различни неща, които ме вдъхновяват, но тъй като котана много често обича да се разхожда тук отгоре, ме е страх да слагам рамки с стъклени с стъкло, защото ако случайно бутне и падне върху нас, мисля, че би ни наранило, така че прецених, че най-добре да взема такава, която дори да ни падне върху главите, най-много да ни стресне, не да ни пореже. Този плакат, който сложих в рамката, си купих от Париж. Там по улицата се продаваха различни антикварни книги и различни плакати и аз избрах този, за да ми остане за спомен. Това ще е едно от нещата, които седят тук. И вероятно ще избера още няколко подобни рамки в черно и бяло, които да се съчетаят с други неща, които съм харесала. Както ви казах, мен ми се струва удобно, красиво,
а и безопасна. Продължаваме с малко по-големите неща. Както ви казах, основната цел, с която отидох в IKEA, освен да купя всички други дребни неща, които така или иначе ми трябваха, бяха да си набавя необходимите неща, за да си подредя зимния гардероб. Това зад мен, което виждате, е вграден гардероб, който всъщност има само два рафта. Един много голям и много висок, един по-нисък, и отдолу е вече място, където може да закачате якета и палта. Всъщност няма никакви други рафчета, на които може да подредите дрехи или каквото и да било, и да го подредите така, че да ви бъде удобно. Затова аз измислих няколко неща. Първото нещо, което взех, е за по-ниския ни рафт, който реално има голяма дълбочина, но вътре не може да подредите разни неща, защото не виждате задната част и много трудно стигате до нея. Затова ми хрумна нещо, което мисля, че ще ми свърши работа. Взех ето тази голяма кошница, която ще влезе точно вътре в гардероба. Тя е наистина много голяма. Планирам в нея да сложа различни неща, като например пуловерите, които мога да сгъна, да подредя тук на рула и само с едно издърпане да си ги виждам всичките и да си ги вадя. По друг начин не ми хрумна как да запълня това място. Мислех да го запълня с кутии, но те в повече случаи не са толкова дълги навътре и да, за да покрият дълбочината на рафта. Така че това е най-доброто хрумване, което ми хрумна. Ако имате вие някакви други съвети, ще се радвам да ми ги дадете. Следващото нещо, което взех, е ето тази огромна кутия. Не знам дали може да видите колко е голяма. Отделно се продаваха и капаци. Тези кутии ми се сториха много добра идея, защото бяха много евтини. Тази кутия мисля, че беше 12 или 13 лева и още 3 лева за капака, около 16 лева на кутия. Точно толкова голяма кутия ще влезе горе в най-горната част на гардероба ми, където ще мога да сложа летните си дрехи и летните си обувки, и надолу по гардероба да подредя, и в чекмеджетата под леглото да подредя зимните си дрехи. Имах нужда от нещо, с което да организирам и сортирам горната част на гардероба, защото там, както ви казах, няма рафчета, трудно достъпна е, и за мен би било по-лесно да свалям тези големи кутии и да ги слагам, отколкото да се качвам по стълби и да се чудя как да си подредя горе нещата, тъй като пространството е горе-долу толкова високо и не мисля, че ще ми бъде удобно да подрежам по друг начин дрехите вътре или каквото и да било. Така че това е решението, което измислих. От друга страна се замислих, че мога да вакуумирам летните си дрехи, за да вземат още по-малко място, но не взех турбички. Гледах и чудих се и в крайна сметка не ги взех, но следващия път може би ще ги взема, защото мисля, че така тези кутии ще поберат повече неща. Аз имам доста летни дрехи, рокли, блузи, какво ли още не, които мога да събера тук. Така че съм взела три такива кутии. В едната ще бъдат летните ми дрехи, другата летните ми обувки и в третата летните дрехи на Боби. Още от видеото за моята грим козметика ви споделих, че шкафът, който имам за козметика, въпреки че е голям и въпреки че има 5 чекмеджета, не ми стига, за да подредя цялата си бяла козметика, козметика за тяло, козметика за коса и декоративна козметика. Затова много се чудех какъв шкаф точно да взема, така че да пасне в стаята ни. Спалнята ни е малка и няма много пространство, в което мога да сложа шкаф, тъй като една от стените ни е заета с вградения гардероб, другата ни стена е само с прозорци и общо взето ми остава една стена, която няма място къде да се сложи голям шкаф. Затова се спрях на една етажерка с кутии, в която ще пренеса козметиката си за лице, тяло и коса, за да мога да освободя целият шкаф, който е с чекмеджета за декоративната ми козметика, и тогава най-после да я организирам както трябва. Шкафа се оказа доста практично решение и доста евтино. Мисля, че беше около 60 лева. Той може да бъде използван за хиляди неща. Може да го използвате както за книги, така и за козметика, както аз ще го използвам, така и за дрехи. Кутиите, които избрах за него, са в черно и бяло. Много се чудех, но като цяло никой от другите цветове не ми допадна. Но мисля, че направих грешка, като избрах тези кутии. Грешка, която Боби отбеляза, след като се прибрахме вкъщи и вече беше късно да променим. Взех такива кутии, които са с твърдо дъно, но не много стабилно. Т.е. ако козметиката, която сложа вътре, е по-тежка, в момента, в който извадя дъното, ще се продъни, така да речем. Така че ще трябва да измисля по-твърди кутии, които да използвам за тази цел, а пък тези да ги използвам само за документи или нещо подобно. За момента направих тази грешка, но ще видим как ще се получат нещата. За момента няма да ги пълня толкова, че да тежат прекалено, но все пак, знаете, бялата козметика, особено тази за тяло, винаги е по 200-300 мл. Това са неща, които натежават, особено ако имате повече като мен. Хареса ми как се получи, много бързо се сглоби и най-после ще мога да си подредя нещата както на мен ми харесват и да ги сортирам, защото живея в един хаос, който ме напряга всеки път, когато погледна към този шкаф или се опитам да намеря нещо в него. Така че ако сте като мен и хаоса ви изнервя, в IKEA мисля, че може да намерите много подходящи неща за организация. Харесах си и едни специални поставки, които се слагат в чекмеджетата и помагат и там да сортирате. Тях със сигурност ще си ги взема следващия път.
Изобщо си набелязах много неща, така че очаквай да съвсем скоро още един такъв хол. Може би няма да е този месец, може би другия. Но има още неща, които ми трябват, знаете, в нов дом е така. Следващото по-голямо нещо, което си взех и отдавна си мечтах за него, е огледало в цял ръст, което да мога да сложа където искам, за да мога да се оглеждам, да виждам как изглеждам, когато съм облечена. Въпреки че има такова голямо огледало в коридора, то не ми е много удобно, тъй като там е малко по-различна светлината и не се вижда много добре, затова реших, че такова огледало, което мога да нося от стая в стая или да сменя местоположението му, зависимо от това къде искам да застана, е перфектната идея. Така че си купих голямо огледало, беше 40 лева с бяла рамка, имаше го и в черна, но на мен бяло ми хареса повече. Като цяло единственото нещо, което не ми хареса в него е, че е по-тясно. Може би ще ми хареса малко повече, ако беше малко по-широко. Разбира се, имаше и по-големи огледала, но те бяха от 100 лева и нагоре, така че ако си търсите нещо по-голямо, има и такива, но аз взех възможно, не възможно, всъщност имаше и по-малки, но взех това, което мисля, че ми е точно и за момента ще ми свърши работа. А мисля, че това е всичко, което си купихме този път от IKEA. Надявам се да не съм пропуснала нещо, тъй като вече извадихме някои от нещата, за да ги ползваме. Опитах се да ги събера всичките, но дано не съм пропуснала нещо. Надявам се това видео да ви е харесало и да съм ви помогнала, ако и вие сте си търсили подобни неща за организация. Отново казвам, ако искате да видите как организирам гардероба си, оставете коментар отдолу, за да знам дали да го заснема. Това е всичко за днес. Благодаря ви, че станахте до края на видеото. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, за да се виждаме по-често и да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качвам видеа. Знаете, YouTube вече си играе много странно с видеата ни, понякога не ви ги показва, понякога ви ги показва със закъснение, но тъй като съм ви подготвила много изненади в следващите видеа, така че не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да не пропуснете подаръците, които сме ви подготвили. Няма да ви казвам какви са сега, но съвсем скоро ще разберете, така че стойте на линия. Това е всичко за днес. Пожелавам ви един прекрасен ден и една прекрасна седмица. Ще се видим отново съвсем скоро, понеделник, сряда и петък качвам нови видеа, така че наистина ще се видим съвсем скоро. Чао и до следващия път!